Помниш сушката в ръковите на планината? Когато накрая, като чуват словото, 5000 души, без мъжете и жените, виж как се огладняват. Апостолите казват това на Христос и като съм казал, дайте им да ядат. И те отиват да донесат каквото намират и от толкова хиляди души намират само 5 хляба и 2 риби. Христос вижда, че са тяхната вяра, вижда вярата на апостолите и прави чудото, че от 5 риби и от 5 хляба и 2 риби ги приумножава по чуден таен начин и насищат всички тези 5000 души, 5000 мъже, без жените и децата, и които дигат 12 коша. 12 коша. След това, защо е станало това чудо? Значи, ние вече свикнахме това нещо, да, Христос прави чудеса, разбира се, но той на празно чудеса не прави. Хората са били жадни, гладни. Казал е, дайте им вие да, т.е. ние, свещениците, трябва ние да вършим тази дейност на хранене гладния, да помогнем ли какво има нужда. И когато е видял, че си са дали всичко, което имат, и никой от тях не е имал горестната цел или да каже, прием някой да после може да каже, ами чакай, аз дай да взема един хляб за мене, който може Господ да не направи чудото, нали? И понеже те са оставили неговата воля да бъде както на небето, така и на земята, той прави това цялото чудо. И ние да се върнем пак към молитвата на Отче наш. Когато Божията воля е както на небето, така и на земята, да бъде неговата воля, както на небето, така и на земята, ако ние повярваме това нещо и го изпълним с неговата воля, да стане наша воля, тогава всички тези неща стават. И те 5 хляба са най-малкото чудо, което може да стане. Това значи хората, които тук е ходят по манастири или на определена църква, наричат даден болен човек или някоя трудност, казват, аз ще отида пресети Пантелеймон и ще направя артопласия. Артопласия означава петохлебие. Или ще отида пресети Никита, да Никита ще ми помогне. Или само да стана добре, Свети Никита ще отида пред тебе и ще направя артопласия. И става чудото. Много чудеса стават, защото това разбират хората. Молитвата е много хубава, много разбрана. И така. Така че утре вечер, ще едем хляб. Сада хляб. Може да направим... Не. Може да направим петохлеба и следите другия. Дере. Добре, но в събота ще смисля на вечерна само ни и две баби, 3-4 пеше.
Да. Еми... Ще да се малко лимон и сега да дадем за глупости някои състава на нашите. Свет. Сетените да ви помага и да напъсва. Тук съм, тук се прави изповеди до 4 часа пред нощта, 2 часа пред нощта. Ами тук всичко е в сетените място, като място, да. Това са част от числата, които са станали. Готови ли се? Поклоните всички. Да, добре. Очи и Акиме. Да. Може си запиши име. Патера, има ли хора на Светини Кипа? Тук няма откъде. Малки хора ще раздам, аз ще раздам от малки хора. Хайде, миличка, ще си има буря и не можем да си идете, да ходим 5 часа. С лифта ще хванем лифт. Не виждам, че той беше някакъв нещо. Кажи. Στον Βαρβάρον ατλό φόρε την εφοδού του Σταυρού την δυνάμια ήθητο των υστερών δαιμόνος κατέβαλε σοφρήν γενέα την εντάξει σοφέ και νικήσας ο Νικήτα βραβείας ελιφάς νίκης αξίος δόξα το σε δόξας αντί Χριστό δόξα το σε στεφανός αντί δόξα τον ενεργούν τη διά σου πάσιν η άματα. Остава и да го преведеш и цена няма да имаш. Да. Е, беше хубаво, ама не го знам. Няма да я притесняваме. Не, той се роди на един така близко до Румъния. Той от... Да. Иконки да ми дадеш за едно благословение. Да. Мерси. Може ли на мене? Защото аз имам за едно благословение. Тук е французи. Малко леко заваля, обърка за завоя тук. Сме ги дърваме сейчас. Ще снима ли някой тук как? Ето, снимайте! Не. Няма. Ще вземете тор до София тук. Помощ, имам нужда от мощ, имам нужда от сила. Не ми стига силата да премина тая трон, с която имам. Да. Значи, жената трябва да е като пристанището. Защото на пристанището сега има малко вълнение, разбирате ли? Да, обаче никога вълнението в пристанището не е толкова голямо, колкото в морето. Мъжът е като корабът, който трябва да ходи да блъска, да изкарва парите, финансовата стабилност. Ние сме мъже, трябва да се борим, по-силни сме като структура. Така, а жената е по-нежна, по-женствена,
трябва да кажа на румънски блънда. Да. Тихата майчина любов и тихата съпружеска любов и тихото присъствие и подкрепа дава силата на мъжа да справя всички трудности, за да осигури финансово и материално. И както и да е семейството. Така. Значи, щом жената е лимани, щом жената е пристанище, не е нормално в пристанището да има буря, защото ако има буря в пристанището, пък в морето е спокойно, тогава кораба няма да вържи пристанището, ми ще вържи в кораба, в морето. Така че, нека всички да знаем, че когато се прибираме вкъщи, вкъщи е най-добре. И добре е да имам едно богатство, което го събирам. И оставете. Грехът на прелюбодейството и за това, че човек отива с друг човек, или мъж отива с жена, или жена с друг мъж, е именно за това, че тая любов свършва и спира само на плътската любов. Тоест, след човека, който обичам, нямам нищо друго, освен като труп, като тяло. Обаче в един момент, ето, знае, минават си годините, не сме вече на 16, отиваме към 40-те, скоро не станем на 80. Да. И не е това тялото, не е това нещо. И любовта е зад този, който обичам, тя се допълва. И нали, за младите, които още не са се намерили половинки, аз тук даже много хубави половинки са се намерили, и като семейство, и като възрастни хора, и като всичко, което говори за великия Божия промисъл за спасение на всеки един човек. Но как идва половинката в нашия живот? Тя идва така, както свети пророк Илия очаква Господа в пещерата. Нали, помните тази сушка? Значи, свети пророк Илия очаква, много отчаян, Господ му казва, ще му се вива в една пещера. Да, добре, спокойно. И той очаква Господ да се вива в урагана, в грамотевиците, в страшната си сила. А Господ се явява в спокойния, тих вечерен полъх на вятъра, в спокойния вятър, и го успокоява, и му дава сили, че не е сам, а заедно с него има още 5000 мъже израелтяни. Достатъчно ли да говорим за семейството? И ще движим, че тук е. Така, нека. Нека да не забравяме за Света Мария Египетска, която не е знаела Свещеното писание, но в чистия си живот и в покаянието и в това, което живява в пустинята, е цитирала част от Свещеното писание. Така че, ако човек следва гласа на сърцето си, съвестта си, която е гласа Божия всеки един човек, и разбира се, в момента всеки може да чете и може да знае къде има индуистки свещеник, и че ние свещеници не дем хора така, както си мислят, не ги дем по друг начин. Да. Добре е да търсим. Кой търси, той ще открие. Чукайте, ще ви се отворя. Не така казва Христос. Искайте, ще ви се даде. Ако едно дете не плаче, той майка няма да му даде да го накърми. Но много е важно и отговорно, когато се молим за дадено нещо, когато искаме от Господ нещо за или половинка в живота, или хубава кола, примерно, или нещо, което имаме нужда за нашето спасение, това, което ние се молим и го получим, да го оцеляваме като нещо дълго, дълго измолено, и което нещо, да не забравяме колко време, през какви трудности сме минавали, преди да получим човека, който е до нас, и като Божий дар да го пазим, да го грижваме, да го топлим, да всички тези неща като нещо, което толкова време сме и чакали. И този човек, че имаме тая радост да имаме човек до себе си, а други може би са пропуснали и са пропуснали. Та така, защото аз мога да искам, примерно, да имам едно BMW във двора, обаче това BMW, ако не го карам, няма нужда да се
да го имам, разбирате ли? За да мога да се подготвя... Има една книга на варненски митрополит Йосиф. Молитвени развлечения за Бога и за човека. Той умира на колко? 96 годишна възраст умира дядо Йосиф. На много голяма възраст. Варненски. Той през целия живот написа две книги. Едната книга е превод, а другата книга е тази книга. В нея записат много хубави работи. И на темата на, за любовта, и на темата за любовта казва любовта, молитвата на младостта. Да продължаваме тази тема или нещо друго? Просто какво се пак? Така. Значи. Малко водичка, да. Продължава да говори на Няма, няма.